Ето хора, за до вечера ни картофки ще се изпържа. Ето, сложил съм тук тигана. И така. Ето. Сега ще сложа ни картофки да се изпържа ни картофки. Сега ще сложа картофките да си ги изпържа. Ето ги така. Така. Ето сега ще изпържа. Ето хора, спържам си картофките. Ето това ще се изпържа за до вечера. Ето това. Ще се изпържа тия за до вечера. Това ще бъде за до вечера.